Беше ми изпратен файл за, на 18-та версия, който аз отворих в къщи, но тъй като версията, на която в момента ще работя, е SolidWorks 2014, ще ви покажа една много полезна опция при работа с SolidWorks и при необходимостта да трансферирате от по-висока към по-ниска версия на SolidWorks. Директен начин няма. Варианта е да примените през някакъв междинен формат. Първо ще ви покажа, ще отворя някакъв файл, който съм правил на този компютър. Надявам се да имам. Да, имам една фигура. Това се отнася дали от 2014 ще прехвърля файл към 2012 или 2001. Начинът е почти един и същ. Имам някаква фигура, която съм създал с помощта на някаква функция и трябва това нещо да го запиша за по-ниска версия. Така че нещата стават последния начин. Избирам Save As и вместо да записвам в Part, избирам да записвам в Parasolid Binary, т.е. формата да е звездичка, долна чертичка XB. И тогава мога да дам някакво име на моя формат. Аз ще го запиша в една папка, в случая на десктопа ми. Имам папка eDesign 2 и бих могъл да го запиша и да получа един трансфер през междинен формат. Отново повтарям формата, това е Parasolid Binary и виждате, че разширението е хикс долна чертичка B. Сега ще запиша този 5-стенен модел, но няма да го ползвам него. Затварям си модела и казвам, че искам да отворя файл, който ще избера. От тук няма да избирам Custom, а ще избира All Formats, т.е. най-отдолу или ето от тук ще се избира Parasolid. Ще се избира капак с окоистисквачка и ще кажа Open. Когато го импортирате вашия детайл, ето тук в дървото ще се появи един надпис, който може да бъде imported и да има тази картинка, което означава, че imported solid body или да бъде imported surface. В случая той ми казва, че има възможност да направя диагностика на този детайл и аз избирам опцията да. Когато избира опцията yes, imported diagnostic, той ще се опита да го изследва и в същото време ми предлага да направи така нареченото future recognizing. Важно е да се каже, че понякога този метод сработва, но понякога може да се окаже, че няма да сработи. В случая се надявам да сработи, тъй като нещата са по-семпли и би могло да се окаже, че имам отвори, имам и така нататък. Ще се доверя на софтуера и ще изчакам да видя какво е разпознаването на елементите, които имам. Когато разпознае елементите, той ще се опита да ги обърне като екструд, като лофт и така нататък. Някои от нещата биха могли да бъдат заменени, но в повечето случаи, когато конвертирате детайл от SolidWorks към по-ниска версия на SolidWorks. Нещата се получават що-годе добре. Получих Boss Extrude, имам скетч, той не е разразмерен, но в случая това не е важно. По-важно е да кажем от тук нататък как ще продължим с нашата работа. Ще отворя спънките, които е задала Ивелина. Тя казва, че не може да изрежи ето тази част и за целта ми е изпратила една картинка.
с размери, където са описани. Сега аз тук не виждам размерите много добре, но крайна сметка ще кажа няколко важни неща. И тук ми казва, че Shell не е сработил в ето тази посока. Ако се върна отново в ето този детайл, сега искам да обърнете внимание, че първичният капак с окоизтисквачка, който отворих, си остана imported детайла, а имам създаден един нов детайл, в който имам тези партове, които фактически можем да твърдим, че са разпознати доста добре. Така че преди да решим първия проблем, поставен от Евелина, ще реша първо последния, след това ще реша предпоследния и тогава ще се върна към първия. Де факто проблемите са три. Така че третия проблем беше, че ето тук имаме, имаме един наклон нагоре, а в действителност тук надолу трябва да го отрежем. Обаче самото рязане как може да стане и сега ще ви покажа това как може да бъде направено. Ще стартирам няколко скици. Първата скица е ето тази, която ще се опитам да хвана ето този контур или ето този, няма значение кой от двата ще хвана. И ще създам една скица. Като скицата може да бъде 2D или 3D, в случая няма голямо значение. Единствено е важно кривата да бъде част от обекта, който обработваме. Така че за целта аз ще използвам ето този ръб и ще създам два контура. Единият контур ще бъде от средата, да кажем от фронт изгледа, до някъде ето тук в дясно, като следващата ми стъпка ще бъде да направя. Сега, ето този филет ще го махна на този етап. Не заради друго, а защото е по-хубаво след като премахна материала, който е тук, след това да направя закръглението, което е необходимо. Не погледнах какъв е размерът, но да кажем, че това е 15 мм, виждам го. Така че примахвам за сега филета, на по-късен етап ще се върна към него. Как ще процедирам? Единият вариант е да създам равнина и да създам 2D скица. Другия вариант е ще пробвам с стартиране на 3D скица. Стартирам скетч, стартирам, ето, посочвам този ръб и избирам конвертиране. Сега има вероятност да не бъда пуснат, но в случая всичко е окей, тъй като нещата са изцяло призматични. Следващото нещо, което ще направя е ще отрежа от ето тук и след това ще удължа ето този ръб навън. Като съответно, за да огранича този ръб, ще използвам помощна линия, което в случая не е толкова важно. Ще обясня обаче на по-късен етап, защо е необходимо да имам тези неща. Проверявам тази линия, тя сочи по Х, тази трябва да сочи по Y, всичко е окей. И сега ще кажа, че тази точка и ето тази точка искам да съвпаднат. Това е с цел да си осигуря точно от равнината фронт надясно. И следващото нещо, което ще направя, е да окажа, че тази дължина нарочно е изнесох малко навън, защото ако функцията, която ще използвам след малко, може да се окаже, че остава някакво количество материал. Самото размеряне слава последния начин. Избирам се тази точка, избирам се тази и посочвам самата крива, като ще оразмерявам фактически дъгата. Показах ви нов метод за оразмеряване на дъга. Първа точка, втора точка и вече преди да посоча линията, кликнах върху дъгата. Понеже е окръжност, той ми позволи да оразмеря дължината на тази дъга, на хордата. Не, на дъгата, извинявам се. След като имам тази скица, следващата ми стъпка е да направя още една нова скица, като в случая тук, вече в фронтплейна, ще стартирам нова скица, ще обърна към себе си и ще се опитам да направя от ето този ръб, който е прав,
да създам някакъв контур. Най-лесно е да хвана ръба и да му кажа Convert. Като по този начин ще осигуря отнемането на материала ще бъде, ще съвпада с ето този ръб. Възможно е да се получат и дефекти, но това в тази ситуация няма значение. Ще конвертирам и ето този ръб, т.е. линията, ето този ръб. Използвам конвертиране, за да не се налага да оразмерявам. Тук се получи някакъв дефект. Ще премахна част от от релейшените. Ще си избера да премахна този елемент. И вече имам две скици. Първата ми скица представлява една дъга, втората ми представлява един триъгълник. Като този триъгълник, тук аз мога да го заменя и с някаква да кажем дъга. Ето тази линия. В случая това не е толкова важен, важен е принципа. След като имам тези елементи, гледам да не съм избрал нито един от двата елементи, тъй като ще си избера Sweep Cut и първо той ме пита за профила. Посочвам си профила, след това посочвам пътя и той отрязва. Именно това беше причината, тъй като отново повтарям при Sweep Boss Base или Sweep Cut е задължително пътя да започва от там, където се намира контура, който искам да режа. Отрязах. И следващата стъпка е да направя Mirror на ето този елемент спрямо равнината Front. Когато направя това нещо, ето го този елемент. Сега, ако имам нужда тук да получа някаква дъга, само трябва да променя геометрията на отнемащия ръб. Примерно, нека да се върна в този скетч, да си го избера. И ще кажа, че ето този ръб ще бъде по този начин. След това ще си избера дъга, само че ще направя по три точки. И следващото нещо, което ще кажа, тази дъга и ето тази линия да бъдат тангенциални. И след като приключа, виждате какво се получава. Сега тук може да се наложи малко повече да си поиграете, за да получите правилния контур, но нека да приемем, че ако го направите по този начин, за мен нещата са окей. Следващата стъпка е да направя филията, който премахнах. Ще го направя с 15 мм. И следващото нещо, което ще направя, ето тук, да направя филет на абсолютно целия ръб, само че с много по-малка стойност, не с 15, а примерно с 5 мм. Съответно тук бих могъл да направя някакво закръгление. Ето в този ръб може би е хубаво да направите съвсем малко закръгление в рамките на 2-3 мм. И тогава, когато изберете вече някои от тези ръбове, при филет той ще трябва да ви покаже почти цялата сухоизтисквачка. Нещо, което обаче Евелина не ми е попитала, това е необходимостта преди да направя следващата стъпка, т.е. сега ще потисна този филет, е необходимо да изрежем тук отстрани, да изрежем ето това нещо на сухоизтисквачката. Сега аз ще направя само един правоъгълник, без да изпадам в подробност ето тук как може да се отреже, но може би пък, хайде, нека да го направя и без това. Сега, това ми е детайла, който ще се запиша, а вторият ще го запиша по друго име. Ще намеря къде ми е Top Plane, ето го Top Plane и ще му кажа, че само че в случая Top Plane не е толкова важен за мен, колкото може би Right Plane-а. И поглеждам къде се намира този Right Plane. В едната посока ще отрежа малко, в другата малко повече, така че мога в Right Plane да създам една скица. Какво ще представлява тази скица? Фактически ще имам външния контур,
който ще го конвертирам. Това нещо ще го върна някъде ето тук. Ще импровизирам малко, ще имам едно слизане леко надолу, ще дойда ето така, ще се кача нагоре, ще направя една успоредна линия и ще слезна до долния край. Това е необходимо да се направи преди следващата стъпка, преди да направя. Сега ще кажа, че тази линия и примерно ето тази са равни. Ще оразмеря от тук до тук, ще кажа, че е на около 6 мм. Дълбочината на ето това слизане надолу, нека да направя 3 мм. И следващото нещо, което ще направя, понеже тези са успоредни, ще трябва да ги оразмеря примерно с някакъв размер, кажем 1 мм. Същото се отнася и за ето този размер. И по този начин направих контура, който е за срязването. Сега тук може би има някакви вдлъбнатини. Мисля, че това не е толкова важно. Важен е принципа. Избирам се екструдият кът. Като екструдият кът в тази посока ще сметна колко ще ми трябва. Примерно мога да приема, че са, да кажем, 35 мм. Ще включа и в обратната посока още 5 мм. И ще получа това отнемане, което имам. Като тук може би ще се наложи ето този ръб да го заобля. Но ако ще ми се налага такова заобляне, е хубаво да го направя в скицата. В ето тук. Така че аз ще си избира филет. Ще използвам някакъв малък филет. Мисля, че два ще ми дойде много, но нека да бъде 1,5. Като по този начин, да, не ме пуска на 1,5, ще пробвам с един. Да, един ме пусна. Съответно, ще трябва да си проверите каква е структурата тук, колко е напред, колко назад, но имаме го това отнемане. Следващата ми стъпка е да направя спрямо фронт огледално копие. Винаги работя само с едната страна. По принцип може да се направи огледално копие на контура, на шейпа, но в случая не е необходимо. Прехвърлям и мирър отгоре, освобождавам филет, той ще се опита да мине и мина някъде, но ето тук не мина. Явно ако се опитам да го редактирам и избера по-малка стойност, да кажем 1, има вероятност да сработи, тъй като това е съвсем малък, да го наречем, окрасен елемент. По принцип, ако имате филет, който искате да приложите, трябва да знаете, че той няма да сработи с мирър. Тоест, филет е нещо, което не позволява, тук малко сгреших, избрах грешния ръб. Да премахна. Когато се правят филети, трябва много внимателно да ги правите, съответно да се опитате да откриете каква е причината тези филети да не сработват изцяло или частично. В момента ми се получи добър ефект. Така, мога да кажа, че капака ми е окей. Следващия проблем, който е възникнал, е използването на шел. Задавам 3 мм дебелина, но когато кликнете само тук, ще премахне само този елемент. Предполагам, ето той тук ми казва нещо, да се надявам, че всичко е наред. Така. Не сработи самия шел, даде грешка. Възможно е да има елементи, които... Фактически, ако искате да направите целия шел, аз ще пробвам с по-малък размер, възможно е да има някаква грешка, възможно е наличието на това прорязване също да е проблем. Така че показвам как трябва да сработи, посочвате и тези повърхнини и те ще премахнат, сработи при 1 мм. Така че това е да накарате ето тук шела да сработи.
Сега тук отстрани имате отнеманията ми, много лесно става. Отивам в Front Plane, казвам направи скица, обръщам изгледа към себе си. Ето тук правя един правоъгълник, защото такова нещо имам да отнемам. Ето в тази зона ще си направя конвертиране и съответно ще направя едно закръгление. Като ще кажа, че този ръб и този ръб са еднакви. Съответно ще си избира дъга по три точки. Ще избира тангенциалност, тя автоматично се включи, тъй като тук размерът го изкопирах от този ръб и се получи следния ефект. Тук в средата имам този елемент, тук има един правоъгълник, който трябва да го размеря. Да кажем 60 мм нататък и като височина, да кажем 25 или ако трябва да меря от друга посока, нека да погледнем все пак изображението, което ми е дала. Да, тук отпред има отнемане, не отзад, ще го преместя и тук трябва да се получи ето този ефект, тук нямам размера, който ми е необходим. Само визуално, тук имам някаква някакво закръгление, което мога да направя в скицата. Ще го направя в скицата, ще използвам филет като размер, нека да бъде 3-4 мм. И следващото нещо, което е, ще трябва да си преместя този триъгълник, т.е. най-добре е да го изтрия. Обаче трябва да излезе от командата Sketch Fillet. Изтривам ето този елемент. Отново конвертирам външния ръб и ето този ръб. Съответно мога да хвана малко да изтегля този елемент насам. Само че в случая дъгата ми е в обратна посока. Казвам ето така. Премахвам излишния материал. Мога да кажа, че ето този елемент и тази точка съвпадат и тогава да уразмеря ето това нещо, да кажем, нека да бъде 15 мм. Сега не изпадам в подробности кое как е в действителност. Единствено направих тези скици и използвам Extruded Cut, като ще избера Extruded Cut да бъде Throw All Bot. Той се изрежи в двете посоки всичко. Когато изрязах всичко, се получи ето този капак. Сега тук има няколко неща, които са вътре. Как ще започнат тяхното изработване? Ето шела, който получих. Тук имам един кръг, тук имам една зона, която е. Ами най-лесният начин е, виждам какво ми е отстоянието. При вас би трябвало да сработи 3 мм шел. Аз бих се върнал и бих пробвал евентуално шел с 2 мм. Някъде в, може би ето в тази зона, където са тези елементи, понеже размерите, които дадох, бяха в рамките на около милиметър и може би това е причината да не сработи шела както трябва. С 2 мм сработи, всичко е окей. И вече нещата, които са свързани с правене на ето тук имаше един пръстен. Най-лесният начин е да се направя равнина от равнината топ до равнината, в която започва този пръстен. В случая аз само ще направя частичен пръстен, като примерно разстоянието нека да ми бъде около 40 мм. Имам тази равнина, ще я направя да не се вижда, когато не я използвам. И в тази равнина ще направя скица, само че тя е в обратната посока. Имам този център, ще създам една окръжност, която ще премине малко повече от елемента. Имаше момент, в който тя опираше някъде, така че ще я оразмеря с малко по-голям радиус, да кажем около 140 мм.
Ще направя един офсет на тази окръжност в рамките на 2 мм или на 3 мм. Сега, ако е необходимо да прекъсна някъде, ще използвам само една линия, която ще я започна от ето така. Отново ще избера линията. Няма да оразмерявам, тук може би със ъгъл и така нататък може да се оразмери. Ще използвам trim. Изрязвам ето тук, изрязвам и ето тук и имам един контур. По-важното, което искам да кажа, че най-добрият начин, когато направите този кръг на точното място, да му кажете Extrude Boss и да му кажете Up to Body. Посочвате си сухоизсипачката, тук има посоката, избирате обратна посока. Самия продукт създава този профил, въпреки че май не го се даде, даде ми грешка. Предполагам от какво е. От скицата, преминаването, ще се опитам да променя размера, тъй като сега визуално го виждам продукта, но в момента, в който се съглася, ми дава някаква грешка. Трябва да знаете, че е възможно и при вас да се получи. Ще пробвам с малко по-малък размер, кажем 130. Въпреки, че е възможно пак да не сработи, но сега в случая сработи. Но най-важното е, нямаме проникване от другата страна, защото ако го направите по всички други начини, не up to body, а примерно използвате up to surface или blind или някаква друга опция, така че има опасност да излезете от другата страна и да имате проблеми, защото почистването на такива излишни неща, които примерно биха излезли ето в тази зона, ето тук, навън, биха оказали доста сериозен проблем. Така че записах нещата.